голяма красота. Не работила ли мама ти кисела риба? Не работила вилката. Как обира. Не работила вилката, какво не работя? Яко, а? Супер. Как ще си изтърва кърмата? И аз първо не чух да Има едно скокче там и едно още там. Къса ми се отделил от седок. Хоп, хоп. Къса ми се отделил от седок, че такава аз свърши, аз падна и стана. Ууу! Много е бе. Перфектно си ми помощта. Ууу! Супере! Супер, На няколко пъти как хвърлих задницата. Ако знаеш, защото натискам спирачки за ребор, ако го приближавам. Ама и моята са Това е фърля. голяма грешка да се натиска спирачка е там по тия. Ама кога направо отивам върху борка, ще да го блъсна ли? Направо поднася. Ей, дай си, май. Тя да не види. Сега рота, бърпаца. Сега се смея пък една кърта, че му наташа. Like in desert. Натискам спирачки, аз въобще не мога да спре моето. Какво ще спреш бе моето момче ти пак? За кой ти я спираш бе, ти с даунхилър бе? Айде газ. Не спира, брат, той е бах ти бъйра. Ако искаш да отключим, ще Работи ли пусни пак. вилката, бричет? Антонио? Работи ли вилката? Тесля! Той не опирал асфалта още. Той е на Като зарай спирачка, задната гума, блокира и се търка.